Здравейте, приятели! Аз съм Паро Саджи и в днешното видео ще треним с тези две момчета. Ще видим дали ще ни скамнат, но преди да започнем, не забравяйте да дадете един лайк, да се абонирате за канала, ако още не сте. Също така, използвайте Support Creator Паро Саджи, всичко с малки букви долу в item shop-а. Паро Саджи, това е за теб! На мен не ми трябва, ако искате да си ги вземе, на мен изобщо не ми трябва да бъндъл бъс, защото аз мога да крафтвам. Така, yes. С кой ще трейдвам първо? Може ли сме първо? Добре, не, първо сме ти, имаш във френдът от там. Айде, добре, айде, отивай. Мерси. А Пароза имам премишън, ако искаш ми го махни. Добре, как се е така? А можеш ли да гледам? Да, да, ще те ми отна обаче. Добре. Майко! Така, брата, на теб какви неща ти трябват? Честно казано, трапове. Трапове? Да. Добре. А какви на вид точно? А какво? Какви на вид? Чакай, че без дискам те мютна комесо ме. Какво каза? Какви на вид да са траповете? Имаш ли гуми? Имам. Добре. От тях. Колко искаш? 20 и нещо. Охо, ти много малко. Не искам да ти взимам от траповете много. Не, аз мога, не се притеснявай. Кажи колко ти трябва. 100 и нещо. Добре. Те ли си 100 и колко? Ти дам 100 точно. Мерси. Добре. Така. Аз само те попитам, ти имаш ли батерия? Батерии имам 166. Добре, а Efficient имаш ли? Efficient имам стак и 92. Става ли... Стак. Добре, да е стак. Съгласен си. Или вместо стак става ли да ми дадеш към 800-200 дъски? Вместо стак. Не, аз смисъл 200 дъски и 800 Efficient. Да. 816 Efficient. Добре. И 868 дъски. Ех, ти много ми да. Провери. Добре. Аз как само 200, но благодаря ти много. Няма защо. Ето и краповете. Няма ги взема уръжие. Така. Какво друго ти трябва? Мама ми трябва други уръжия. Какво виждах, само да ти ги дропна първо. Ти сега снимаш ли? Няма да кажа. Защото ние си мислихме, че правиш интро. Имаш ли Efficient? Oxidize. Oxidize мога да ти дам стаки 58. Добре, става ли за 500? Дори не 400, всъщност. Добре. Така, какво друго? Нищо. После може да те инвайтна да джойнеш. Добре, айде чао. Айде чао. Чао! Момчето бърза ще тъй, че не успях да му дам подарък. Да, аз го чух. Жалко, ама няма какво да се прави. Добре, а той аз после като дойде ще му го дам. Добре, лапка ми сега с теб да трябва. Ако ти трябва 144 датомайзери, крафкам ги. Не ми трябва, на теб какво ли трябва? Кого ми трябва? Че имам 4K и нещо и това е доста малко. Кол? Да, кол ми трябва. Добре. За... Примерно за... 200 кол. Да. Какво ще ми предложиш? Батерии трябват ли, че имам 32 000? Ти много батерии имаш. Дубликейтъри. Така,
Съгласен ли си да ми дадеш... Стали за 500 батерии. Не, на мен батерии в момента не ми трябват. Вече примерно да ми дадеш 100 ръчор и 800 болчета. Болчета... Болчета не давам, защото са на привършване доста. Карме, това не имаш ли? Да, имам. Колко? 400, има... ако можеш да ми дадеш. Сай да добавя ръчори и да дам 300. На мен не. Добре, дай 100 ръчори и 700 батерия. Или не, не 700, дай 500 всъщност, дай 500. 100 ръчори и 500 батерия. Ето. Благодаря, сега само да проверя. Добре, супер. Ето. Добре, аз само да намеря. Да. Опа, чакай, мога. Чакай, чакай, стой, стой. Ето. Благодаря. До днешно време скама е по-малък, защото има дубликейтване. Да, няма скама, защото примерно мен не съм скамвали от много време, защото ме знаят. Но кой беше, спомняш си, кой беше последният човек, който те скамна? Не. Аз не помня такива неща. Абекон, колко имаш? Ами един стак е 888. Не давам бекон, защото няма много. А тебе какво ти трябва? И друго, което ми трябва... Дъски? А, да, да, дъски са, може да, 500 дъски. На теб какво ще дадеш за 500 дъски? Какво искаш, да? Какво искаш? Чакай само да ги дропна. Добре. Това нагласяване е много гадно. Ето 508. Нямам си на представа. На теб какво ти е най-нужното нещо? Ми болчета в случая. Аз болчета не мога да ти дам, защото имам 200. Нещо аз друго. Ми, ето такива цветя също, че са намаляне. Да, ясно. Разбрах, то са телефон. Да, ето взе такова. Вземи го. Ми добре. Здето беше на джити не ме скамна, сега ще дам безплатно. Ето, заповядай. Паро съм, много ти благодаря. Няма проблем, надявам се подаръка да ти е харесал и това беше всичко от мен. Айде, чао, чао, приятел! Чао!